Здравейте! Казвам се Петър Тодоров. Собственик съм на една наистина успешна компания. Името ѝ е Independent Team. Занимаваме се с отдаване на луксозни автомобили под наем. Разполагаме с професионални лични шофьори, които ще се грижат за вас през цялото време. Можете да разчитате на тях. Натрупахме страхотен опит през годините и имаме в наличност най-хубавите и елегантни автомобили специално за вас. Уважаваме и ценим вашето време и вашият бизнес. Изберете нас и бъдете един от многото ни доволни клиенти. Да, изпълняваме и други поръчки.